Добро утро от един щастлив вълк, който се прави, че не ми обръща внимание. Рейн! Ела, моето момче! Ела! Хайде, ела тук! Ела да покажеш хубавите очички. Ела! Ето го! Ето го хубавия! Ето го хубавия! Ето е топката, купичката с водичката и Макс поудява. Макс е все още вързан, защото е малкото осиновено бебенце, което още бяга. Да, което още бяга и наслуша, защото го намерихме на пътя. Беше доста тормозен, доста бит и все още изпитва някаква агресия към хората, които минават по улицата, така че трябва да го пазим и го пускаме само когато сме на двора. Обаче Рейн го възпитава. Така. И това тук ще бъде градинка с реграс, оградена с тези красиви камъчета, тук по същия начин. Засяхме много кипариси, които ще отнемат, този порасна много, още доста време да пораснат, но все пак. И продължаваме надолу. Тук са останалите красотички, една по една, и ето така. Отворът продължава до тези дървета там долу. Там долу, разбира се, са шезлонзите. И на есен тези дървета ще бъдат отрязани на височина ето до тук някъде. Ето до тук някъде, за да може да се вижда гледката от всички ниви и пасища, които са назад, за да бъде красиво. И се наслаждаваме още повече на пейзажа. И така. Рейн отива на разходка. Тук сме насипали неща, които сме събрали от двора, защото ето тук примерно имаше малко бетон, който беше излят без никаква причина. Разбихме го и го насипахме тук. Съответно отгоре ще насипем пръст. И това ще стане като една площадка, която е по-висока от останалата част от двора. И ще продължим надолу. И така. И ето там са абсолютно всички. Това са дърва, които купихме заедно с къщата. Бяха нахвърлени там. Къщата взехме миналото лято. Живяли сме тук точно 2 месеца преди да се върнем обратно в Англия. И това лято се върнахме вече най-накрая обратно. Ето там са пиленцата, които си взехме на края на лятото. Намерихме ги на един ъгъл в градчето, от което ходим си пазаруваме. Един дядо ги продаваше. Бяха по 5 лева едното, понеже бяха много хубави. Решихме да си вземем, обаче те станаха огромни кокошки и сега чака да ги пусна. И така. И сега се връщаме обратно. Това е черницата, която обожавам, която също ще бъде подкастрана това лято, защото е толкова висока, че не може да се стигнат да се оберат черниците. Отпред имаме орех. Отпред имаме орех и над Макс има липа, липичка и борче. Нали, Макси? Той развълнуван, след малко ще го пусна. И така. Ето тук е Чарли, който също закусва с мен. Нали, Чарли? И ето тук аз пия кафе. Рано. За тези от вас, които не знаят, обожавам винтидж порцелан. Може би една от многото ми страсти. Красота. Този е от Германия.
и е просто приказен. И така. Къщата съответно не е измазана, ново строителство е едно. Иска изолация и измазване, което най-вероятно ще се случи, предполагам, до година. Нали, Рейн? И така. Но иначе супер много ми харесва, ще ви я покажа отвътре най-вероятно и другия път. И това е... това е горе-долу дворчето отпред и отзад. Нали, Рейн? Сега ще ви покажа и кокошките, ако не ме изядат, защото това са животните, които са вечно гладни. Вечно гладни. Само забележете. Хайде! Хайде, пилета! О, някой ме ухапа. Хайде, пилета! Щастливи. Тук няма никой. Няма. Този рошевия ни е подарък, заедно с още един рошев. И така, още са 13. За сега само кукуригат, никой не несе. Но... да. И така. Този черничкия се казва Кобрети. Тази бяло-жълтичката е Янчето. Това е Сиси. Това е Бела. Бялото там е Лили. Кой друг? Това е Нелито. Кръстихме ги на повечето на хората, които са ни приятели тук. Другите са според това как изглеждат. Бела е Бела, защото е много красива. Лили е Лили, защото прилича на лебед. И това беше първото име, което ми дойде с Л. Коткотяк. И така. 13 рошеви дупета. 13 рошеви дупета е Бела. И така. Тези двете, избухналите, и това мъничкото сивичкото ни го подари един човек от съседните къщи. Каза, че ни ги дава за красота, което предполагам, че няма да несат много. Иначе нашите са се скъсали да несат на това ядене, което ядат, обаче да. Но са изключително красиви. Кобрети пак се бие. Кобрети го гледахме за жена. Щеше да се казва Мариана. Обаче излезе мъж и след това първото име, което ми дойде, беше Мариан Кобрети и стана Кобрети. Смени си пола. И така, нали? Нали, кокошко? И така, това е гледката на моето утро, което е приказно. Надявам се да се е чувало нещо, защото малко май бях закрила микрофона. Нали, красотичка малка. И така, искахме пиленца, те станаха кокошки. Иначе бяха и толкова големи, супер мънички, супер сладки и сега са едни големи кокошки, които най-вероятно няма да пронесат никога, ама ще ги гледаме и така за красота. И да ни хапят, защото те хапят много, когато са гладни. Нали, пилета? И така. Днес предполагам ще се правят рафтовете в навеса, който е едно голямо чудо. Тук е строителен обект. Не обръщайте внимание, това е новия навес, който направихме към къщата. Той де-факто беше ето тук, отпред, което изглеждаше изключително грозно. Вместо да има прозорец, тук това е кухнята, това е хол. Вместо да има прозорец тук, бяха залепили един огромен навес, който дори не прилича на това. Но ето това цялото пространство беше навес. Спира светлината в стаята, тук ще бъде избит прозорец. Съответно, след това ще бъде довършен втория етаж, който е започнат. Има доста стабилна плоча, но както виждате не е довършен, оставяне като таванско помещение, което
На мен не ми харесва, искам да бъде довършен, да бъде втори етаж с 3 спални, голяма тераса отпред, която ще гледа към гледката надолу. И така, това е навесът, който построихме това лято. Изляхме основа, която не е много голяма. Тук нарочно оставихме място, защото решихме да пуснем тръби. Съответно, ако решим да вкараме нещо, което има нужда от вода вътре. Така. И така изглежда горе-долу. Вратата вчера беше изкъртена, защото за жал сложихме стар патрон, който се развали. Трябваше да изкърчим, да изрежем, да сложим ново парче, но това ще бъде филирано. След това ще бъде боядисано наново, така че ще изглежда добре. Още се чудя за цвета на вратата. Най-вероятно ще бъде или екрил или черно, ще видим, не знам. Обаче изключително много ми харесва челната дъска, която се получи прекрасно. Много е красива. Сложихме луците и всичко останало. Така че това ни се получи за сега и днес ще бъдат сложени рафтовете. Ако искате да видите, надявам се да няма мишки. За сега това е цялата бърбичия, която е вътре. Тук е скелето. Всички кашони там са винтидж порцелан, който си взех от Германия, но това цялото трябва да бъде направено с рафтове. Надявам се днес да се получи. След това, вероятно, утре ще бъдат сложени рафтове и от другата страна. Не съм сигурна, защото дъските бяха свършили в абсолютно всички железари в града. Всичко живо строи. И така, но по тези стени ще има рафтове. Ето тук са започнати, може да видите, глите са сложени. Тук отгоре ще бъдат поставени дъски. И така, да се надявам да изглежда добре. И горе-долу това е. Така. Мили кокошки и най-вече петли, мисля, че е време да благодарите за вниманието и да кажете ау! Как ме охапа? И да кажете чао за сега, защото аз трябва да правя маникюр днес, да стягам багаж за едно много вълнуващо пътуване. Вие кажете довиждане и там имате още храна, не се правете. Виж ги, виж ги, виж ги! И така, чао и ау! До после! Днес продължаваме с рафтовете. Тук вече всичко е подредено. Майстора работи. Да видим. Какво се случва? Добър ден. Добър ден. Добър ден. Какво се случва днес? Продължаваме с него напред. Обаче имаш нужда от лампа в навеса, my friend.